Днес в нашата рубрика Хоби ще ви покажем една много интересна порода котета, сибирската котка. При нас на гости е Милкана Калайджиева. Здравейте! Здравейте! С две прекрасни котенца, които сте ни донесли тук. Майка и дъщеря. Всъщност дъщерята е у мен, а пък тя изглежда по-голяма от майката. Това е целта на селекцията при породистите котки. Винаги селекционера се опитва да постигне поколение, което е с по-добри характеристики, отколкото на своите родители и предшественици. И аз мога да съм само щастлива, че мама Корина дава такива красиви бебета. Колко бебета е родила? До момента от две котила има общо 8 бебета. Това е от второто котило с буквичка Б и тя е Балина. Балина. От старославянски корен Балин, което е свързано с лечителство. Къде е родена? Родена е в София, вкъщи. Лесно ли се изражда? Сама и асистирате, може би? Аз присъствам. Наблюдавам самия процес. При котките не е труден, не е свързан с някакви усложнения в повечето случаи, но аз съм там, за да наблюдавам дали правилно протича родовия процес, дали излизат с всичките плаценти и как мама ги приема. Милка, разкажете ни малко повече за тази порода. Сибирска котка. Сибирска котка. Първата асоциация, която човек си прави, чувайки Сибир, една необятна тайга, пълна с диви страшни зверове. И съответно си мисли, че сибирска котка е някакъв див звяр, което съвсем не е така. Както виждате и у вас, и у мен. Котките стоят напълно спокойни, без да пускат ногти, без да хапят или да правят каквито и да е бели. Любопитни са като всички котки. Игриви? Да, игриви. Донесли сте една играчка, която тук е. Може би да демонстрираме доколко ще реагират на играчката, въпреки че тук има доста интересни и нови неща около тях. Но ето, личи си кое е малкото коте, личи си обаче и ловния инстинкт на мама, която се концентрира върху перата. Леко скочи. С цел да ги хване. Опашките им са много интересни. Да, това е характерна особеност. Са много пухкави. Характерна особеност на сибирската котка е, че към групата на полудългокосместите породи косъма е с двойна основа. Подкосъм, гъст подкосъм, който ги предпазва от студените зими в Сибир и по-горен покривен слой на водоотблъскващ косъм. Тоест, когато попадне в досък с сняг или вода, кожата да не се намокри и да не задържа тези реагенти. Освен това, на лапичките, между пръстите си имат гъсти снопчета косми, отново с цел да задържат телесната температура при ходене по сняг и по лед. И са много големи лапите им. Те самите котки са доста големи. Да, трябва да имат широки лапи, наистина, за да се задържат сравнително къси крачета в сравнение с някои други породи. Като цяло, сибирската котка е с зоблени форми. Зоблена главичка, зоблени ушички, огромни, леко бъдемовидни, леко заоблени очи. Създава впечатление за един спокоен богатир, който носи енергията на необятната сибирска тайга. Лесно ли се приспособяват вкъщи? Без никакъв проблем. Това са напълно социализирани животни. Породата съществува от стотици години. Но да, създадена е 11 век. Първите писмени данни са от тогава. Споменава се от търговски регистри така наречената бухарска котка от град Бухара, която е била ценена заради ловните си умения и борбата с гризачите. Продавала се някога на онези пазари доста скъпо и е била рядка порода. Все още в Русия на сибирската котка в някои краища казват бухарска. Все пак се утвърждава терминологично названието сибирска котка, някъде сибирска горска котка, преди около 20 години, когато породата бива официално призната от всички световни фелиноложки асоциации в света. До какви размери достигат тези котки? Виждаме, че са много големи, но все пак... Обема е до някъде и от самата козина, но костната структура е доста стабилна. Имат солидна костна система, пригодена за... Тоест, създадена от обстоятелствата на горския живот.
Окраската е съответно мимикрираща, за да съответства на потъналите в полусенки гори. Това е, може би, от най-характерните варианти, най-типични. Дали е с бял или без бял, няма значение. Не знам дали ще се види на камерата, обаче очите им са много красиви. И много големи. И много големи, да. Какви грижи изисква тази котка? Никакви специални грижи. Грижи като всяка една котка. Може би Нищо за козината нещо по-особено. по-специално, тъй като е много голяма. Козината е самоподдържаща се. Това е изключително благоприятно, защото не изисква ежедневно ресане, къпане често, дори напротив. Козината се самоподдържа. Както виждате, аз по никакъв начин не съм я обработвала предварително, нито съм я къпала скоро. Естествено пухкави. Естествено пухкави. Това е една естествена порода, възникнала по естествен път, но в същото време и изключителна и удивителна. Точно защото притежава характеристики до голяма степен натурални и в същото време е перфектен домашен любимец. Нещо специално. За храната исках да попитам нещо по-специално. Хранят се със специализирана котешка храна. На нашия пазар има доста разнообразие от висококачествени сухи храни и консерви за котки. Супер премиум качество. Може би това говори нещо на нашите зрители, но все пак зависи до отговорността на стопанина, независимо дали има породиста котка, сибирска, персийска или пък е безпородна, да й осигури качествен живот, комфорт и добра, пълноценна храна. Малката госпожица се скри зад нашия диван. Тя проучва явно, както виждате, не го прави от страха, от любопитство. Усвоява нови територии. Да, виждаме, те непрекъснато им шарят очичките наляво-надясно, като са на ново място. Тези котки са хипоалергични. Така ли е? Поне това, което аз успях да открия, е, че хора, които са алергични към котки, си ги отглеждат и няма проблем. Да, когато се запознах с сибирската котка като порода, мама Корина е първата сибирска родословна котка у нас, прочетох доста материал в последствие, но се отнеса доста скептично към твърденията, че породата не предизвиква алергични реакции у хора. Познатите ни са озене, хрема, всякакви други такива респираторни проблеми. Дори не бях обърнала внимание и не разчитах на тази особеност, която предимно американски развъдчици изтъкват. Но какво се оказа? Две от нашите котета живеят с хора, които са алергични към котки. И двамата нямат абсолютно никакви проблеми от съжителството си с тях. Защо? Обикновено хората си мислят, че алергията е предизвикана от фините власинки от космената покривка. Тоест, колкото по-дълго косме сте, толкова по-голяма е вероятността за алергия. Всъщност, това не е така. Косъмът предизвиква само механични дразнения на лигавицата. Виновника за нашите проблеми е един ензим, който е изолиран от котките. И установено, че при сибирската порода той е в минимални количества. Може да се каже, че 80% от сибирските котки не предизвикват дискомфорт и реакции от рода на различни алергии у хората. На какви хора бихме препоръчали тази котка? Какъв тип? На хора, които са ангажирани през деня и обичат котките. Хора, които имат алергии, но разбира се с уговорката, че не е 100% гарантирано. На хора, които нямат много време да се занимават с вчесването и разкрасяването на една такава по природа красива котка. Прекрасни са наистина. Котките са перфектни домашни любими, защото те през повечето време спят. И си грижат като цяло сами за себе си. И не страдат от липсата на човешка компания, до толкова доколкото си я получават обаче в моментите, когато имат възможност. Агресивни ли са? Или са съвсем спокойни, могат да съжителстват с деца? Това е образец на възпитание, самоконтрол, спокойствие. Действително, аз видях, че тя като дойдах вкъщи беше на 3 месеца и мъничко. Търси си дъщеричката. Имаше вече едно такова специфично аристократично излъчване. Няма скачания по пердета или бели, или какви цели. Прекрасен домашен любимец. Майката започна да търси вече своето дете, намериха се, така се разделяме днес.